Не са много интервютата с теб напоследък? Да, не са много. Защо? Не обичам тази черта на нашата народопсихология, да се завираме под чаршафите на другите. Не обичам клюките, не обичам жълтата преса, жълтите сайтове. Обичам да се веселя, да се радвам на живота, да пея, да свира, да радвам приятели и хора. Това прави музиката. Но ти обръщаш ли внимание на подобни писания? Влияят ли ти по някакъв начин? Не, не обръщам внимание. Точно затова не давам интервюта. Те ми звънят разни журналисти. Аз не им вдигам телефоните. Или пък ако случайно вдигна, без да знам, че е журналист, казвам, че тази информация, понеже е конфиденциална, понеже става въпрос за моя частен живот, моето семейство, моите роднини, моите приятели, за всички останали не би трябвало да е интересно, ако сме интелигентни хора. По-скоро нашето общество и хората трябва да се интересуват от това да... от благоденствието на семействата си, от благоденствието на нашето общество като цяло. А според тебе, защо е този със сигурност нездрав интерес, който проявяват хората към звездите, в случая към тебе? Еми, защото е интересно около мен. То винаги е така. Те се опитват... Нали, и при мен го има това ръчкане и така. Аз също не мога да си го обясня ние какво можем да дадем на хората, което те вече нямат като достатъчно сеир или достатъчно информация. Ами, Додо, жениш се няколко пъти, развежда се скандално и си готов. Значи да внимавам. Да внимавам и казваш с женитбите или с разводите? Да. Да. Те те плюят, ти се правиш, че вали дъжд и не обръщаш никакво внимание, а скатаваш се, не даваш интервюта и ставаш интересен. Ти ми изглеждаш като човек с самоирония, с чувство за хумор. Кажи ми, какво мислиш за шегите, които има по твой адрес? Не виждам нищо лошо. Не виждам нищо лошо. С какво се занимаваш напоследък? Приятели, аз от 30 години точно, от 92-а година насам, откакто завърших консерваторията и се впуснах да работя по кръчмите, свира, радвам хората по сватби, по кръщенета, по рождени дни. Сега и нашите зрители. По концерти, общински мероприятия. Какво смяташ, интересно ми е да разбера, за новите изпълнители? Специално в твоя жанър. Много хубаво звучат. Гледам, че много хубаво изглеждат на екран. Единственият проблем е, че много си прилича всичко. Просто имам чувство, че слушаме една и съща песен с един и същи женски глас, с един и същи мъжки глас, едно и също звучение. Няма онази романтика, онази непосредственост, онази искреност в музиката. Сега всичко се прави за пари и кой може и кой не може, го прави, иска да го прави, ако може за много пари. А вярваш ли, сам това малко по-провокативно, надявам се да не го разбереш погрешно, но вярваш ли, че, например, ти ако започваше сега, можеш ли да пробиеш по начина, по който го правят младите? Не мисля. Какво е това, което ще те спре? Тъй като съм незрящ човек и не мога да правя атрактивни клипове, още повече, че не съм младо хубаво момиче и не мога да си намеря богат съпруг. Не си. Така че няма как да се получи. Просто аз се случих на точното време и точното място. Създадах едни хубави песни, които песни и сега се слушат, слава Богу. И благодарение на тях продължавам да концертирам и да си работя работата. Това, което съм учил. Ние хубаво си говорим за млади изпълнители. А песента, която чухме в началото, заедно с твоята дъщеря Сузанита, сте правили дует с нея. Ние, преди няколко години направихме една закачка, така, регетон загачка, където тя рапираше по време на куплетите, пък аз пеех припевите, така да стане веселко. А даваш ли съвети за кариерата? Защото сега чух, че имаш отношение към младите изпълнители за това какво правят, значи може да им помогнеш. Опитвал съм се, но се оказа, че аз не съм точно нейния ментор. С други хора в екип се занимават с собствената си кариера. Не знам докъде са стигнали, даже не знам какво правят в момента, дали правят нещо. Не следиш кариерата, да разбирам. А искаш ли тя да се занимава с музика или това вече пък? Аз ако съм на нейно място, няма да се занимавам с музика в България.
За сега не ме е послушала, може би някой ден ще... Ще го направи. Тъй като пораства, тогава започва да слуша техните. Аз започнах да се слушам съвсем скоро майка ми. Преди това не въобще. Така беше и при мен. Почнах да ги слушам на 40 години. А ти всъщност знаеш ли, малко хора знаят, че да, ти си започнал музика, в музиката с рок? Да. Значи винаги съм бил от другата страна на, на разрешеното, на бариерата. Като ученици бяхме рокаджи, бяхме извергнати, нали, тогава. Лоша музика, лоша западна упадъчна култура. След това пък демокрацията станах чалгаджи и направо майка да си трака. Не мога да се вместа някакси в правилата и това е. Искам да се върнем в рокерските години. Сме ти подготвили една китара. Колеги, дали ще може китарата да внесем в студиото? Защото няма как... Ето, заповядай. Няма как... Е, ти малко ме изненадваш сега. Искам да чуя нещо рок от тебе. Нещо рокерско. Добре, ще изпея едно куплетче от моя любим вокалист в хард-рок музиката, Дейвид Ковърдейл с Whitesnake. Добре. You cry for mercy when you think you've lost your way. Feel alone when all your hope is gone. Take the time and you'll see you control your destiny. After all is said and done. Вълшебният човек да те слуша. Да. Нека да го кажем и на младите хора, нали? Управлявайте своите кораби в живота правилно, защото голяма е опасността и вероятността да се разминат с хубавите неща. Можем с теб да се разходим, с теб и с този талант да се разходим и с балканските държави. Коя е любимата ти балканска държава? Бил съм навсякъде, много ми харесва навсякъде. Обичам, но за малко да бъда в чужбина. Вкъща си е най-хубаво. Тук си е най-добре. Тук си тежим на мястото, тук си ни обичат хората и се чувстваме най-добре. Кво да ти спея? Аз наистина пея на много езици, особено на балкански. Сръбско. Накрая ще завърша с нещо мое, българско. Добре, давай сръбското да го видим. Имаме консенсус. Тежко ми е и све теже, тежко сваког дана. Я плачем и пева балладу нама. Накратко, нали? Да. Иначе ги знам целите песни, защото ги пея на участията и съм ги пял. Нещо румънско? Те имат една много хубава песен, ама не знам текста. Константине, Константине, тра-та-та-та-та-та. Чимай фачи, чимай биде. Не го знам езика и... Добре, на цигански мога ти спея? Дай ми на цигански. Baby калавто, baby мангавто, ту са манге борило. Това е много нервно. Кукеровава, тут мангава, ту са манге борило. Сега това кърти в момента в България е най-популярно. Ако трябва да завърша, кажи. Завърши. Искам да завърша с... Публиката е абсолютно неуморима. Хиляди слънца навсякъде и по много пъти, обаче аз искам да завърша с последния куплет на Обичам те още. Защото много е важно в момента. Защо е важно? Всичко в този живот лъжа е, освен любовта. Нека забравим злото, нека няма война. Какво ни остава на този объркан свят? Живота минава и връщане няма назад. Обичам те още и мисля си нощем с обич и нежност за отминалите дни. Не искам раздяла, не искам да страдам, а искам с теб да живея и с теб да умра. Благодаря много! Благодаря.
Певец, благодаря ти. Мир и любов да има, да няма войни. Да... Страхотен финал на нашия разговор. Много, много, много ти благодаря за това, господин. Много да се обичаме и да си помагаме, да сте живи и здрави. Благодаря ти. Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николов Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо, много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николов Цитиридис. От сутрин до вечер, винаги.